Лидерът на столетницата Корнелия Нинова оцени положително проведените разговори. Според ДПС е имало диалог, но нулеви резултати. От БСП заявиха, че левите партии на срещата са искали харчене на пари. Предстоят сложни разговори за съставяне на правителство, но едновременно с това трябва да приемем и бюджета за следващата година. Имаме вече лош опит от подобна ситуация в предишни парламенти. Когато служебния кабинет внесе бюджет и парламентарната зала го прекори напълно. Спомняте си тогава, че всички парламентарни групи се надпреварвахме да внасяме свои предложения, някои от които взаимно изключващи се. Желанието ни на тази среща е да постигнем минимум съгласие по най-важните и неотложни мерки, с които да дадем на хората, на фирмите и на икономиката предвидимост и спокойствие. Не съм оптимист, че ще има пълно мнозинство в парламента. Всички сме на мнение, че трябва да продължим компенсациите за бизнеса и потребителите, но въпросът е как ще се финансира всичко това. Това заяви Йордан Цонев от ДПС след срещата с БСП. Приоритета на ДПС е да има диалог между всички парламентарни групи, дори да няма резултат. Диалог, да има разговор. И затова откликнахме на тази среща. По отношение на бюджета, нашето политическо становище е категорично. Мнозинство трябва да прави и приема бюджета, за да поеме отговорността в този труден момент. Стефан Янев заяви, че Български възход няма да присъства на срещата на БСП, защото точно подобен тип среща излиза в момента. Че ли продължаваме с предизборното говорене и ако в момента правим срещи, на които ще даваме обещания и предварително поставяме условия на бюджета, така че той да бъде неизпълним или да влезем в такава спирала на нови заеми, по-добре е да бъдем по-внимателни, да видим реалните показатели, когато вече започне работа на бюджета, на парламента, извинете, да видим какви са цифрите и реално в структурирането на парламента и в бюджетната комисия да водим сериозни разговори. Ние ще бъдем конструктивна опозиция, няма да бъдем като ГЕРБ, които работиха деструктивно. Това каза пред журналисти Венко Сабрутев от Продължаваме промяната преди инициираната от БСП среща. Ние ще бъдем опозиция, но конструктивна опозиция. Няма да бъдем ГЕРБ, които работиха деструктивно. Ние ще работим конструктивно, така че България да върви нагоре. Предложението, около което формациите са се обединили, е да извикат финансовият министър в петък и той да обясни на парламента какво е финансовото състояние на държавата.